Нови технологии, облечени в съвършен дизайн. Това е климатикът Airy на Gree, който вече се предлага и на българския пазар. Моделът има няколко иновативни функционалности, които значително ще подобрят комфорта в дома ти и ще улеснят живота ти. Първо ще обърна внимание на новата хибридна технология за обезкръжяване. Защо това е важно? Обикновено докато тече процесът на обезкръжяване на външното тяло, вътрешното тяло спира да отоплява. Тоест, за известно време помещението става по-студено. С новата технология в модела Airy, процесът на обезкръжяване е съкратен многократно, а температурата в помещението почти не се променя. А за да ти осигури комфортен сън през зимните нощи, Airy може да отоплява до 10 часа без да спира. Когато споменахме комфорта през нощта, Airy полага още грижи. Благодарение на вграден сензор за светлина, когато изгасиш нощната лампа, климатикът автоматично намалява светлината на дисплея. Освен това, Airy има тих режим, при който шумът на вътрешното тяло е едва 19 децибела, колкото жуженето на насекомите в спокойна лятна нощ. Допълнително в нощен режим шумът на външното тяло намалява до 40 децибела, така че да не смущава съседите. А за летните дни Airy има режим на бързо охлаждане. С него температурата в стаята се понижава за минути, за да почувстваш веднага прохладата. След 20 минути климатика се връща към първоначалната настройка, за да не охлади прекалено помещението и да пести енергия. Дизайнът на ламелите при Airy е подобрен значително, за да осигури равномерна климатизация в цялата стая, като не духа директно, независимо дали се намираш близо или далече от климатика. Още една иновативна функция на Airy е интелигентният контрол на влажността. За разлика от обикновените климатици, които изсушават въздуха и това може да предизвика дразнене на кожата, Airy поддържа влажността през лятото в най-комфортния диапазон. В допълнение, потребителят може да избере функцията за непрекъснато изсушаване на въздуха, която се използва при сушенето на дрехи в помещението. Грижата за здравословна среда не се изчерпва с контрола на влажността. Airy разполага с многостепенна система за пречистване на въздуха, включително ултраширок граден филтър, устойчив на висока температура и лесен за поддръжка. Искам да подчертая функцията за ултравиолетовата стерилизация. UVC вълни с дължина 254 нанометра унищожават бактерии, вируси и плесени и редуцират развитието на микроорганизми в изпарителя. Отделно, технологията за пречистване на въздуха клазма се бори с бактериите във всяко кътче на помещението. Освен за комфорта и здравето, Gree се грижи и за бюджета ти. Airy прилага изкуствен интелект за контрола на климатика, който във всеки момент съобразява конкретните обстоятелства и избира оптималния режим за работа. С разработената от Gree технология, базирана на изкуствен интелект, годишният разход на енергия намалява с до 10%. И на финала може да контролирате Airy с гласови команди, защото е съвместим с Google Assistant и Alexa на Amazon.